Едно от най-важните умения в днешния динамичен свят е умението да казваш не. Защо ли? Защото всеки се бори за твоето внимание и твоето време. Жена ти, шефът ти, децата ти, приятелите ти, социалните ти мрежи. И ако не внимаваш, в един момент може да се окаже, че си прахосал целия си ден и цялото си време да огажеш на чужди прищевки и на това на кой какво му се правил. Най-важният в твоя живот си ти. Да, имаш отговорност към другите, но тази отговорност минава първо през теб. Затова се научи да казваш не. Научи се да си наредиш приоритетите и когато някой ти се обади и иска да те разсея, да му кажеш с уважителен тон. Няма да стане. Просто няма да стане. Когато някой ти се обади и ти каже: брат, айде ходим да пием бира, а ти утре трябва да ставаш в 5 часа, ми казваш му не. Щял да се разсърди, щял да се обиди. А ви да не сте в детската градина, бе. Това си е негова работа, да се разсърдва и да се обижда. Ти му кажи уважително не и си легни, наспи се, стани си на другия ден като пич. Пък той вече да си прави каквото си иска. Този пример го давам като илюстрация просто, но той се случва доста често в нашия живот. Затова научете се да казвате не, практикувайте го и бъдете внимателни към другите, но най-вече и към себе си. Това е от мен, можете да ме намерите в описанието, ако решите. Приятен ден ви желая!